За какво е виновен наркобоса? Така ли е, че аз в цялото си развитие като съзнателна личност съм бил в, грубо казано, силови структури? Аз съм бил спортист, завършен спортно училище борба, после съм завършил, имам военно образование, после съм бил във Вране. Аз не мога да стана счетоводител. Не мога да стана... Мога да стана преподавател. Да, имам цивилното образование, имам физическо. Мога да стана учител по физическо. Защо не участвате в някакво такова от тия модерните бизнес сдружения, които подкрепят политически партии? Ами, ако бъда прям, защото не искам да си плюя в лицето. Искали ли се от тебе подкрепа по време на избори, примерно да осъществяваш някаква организация? Това не ми се говори за тази тема. Ред да има... Не, имал съм възможност, но не съм искал. Аз не съм гласувал никога. И няма да гласувам. И най-защо? Не искам да правя богати хора, които не са заслужили. Държавата в състояние ли е да въведе ред на улицата? Тя държавата е в състояние всичко да направи. Зависи какво се разбира под ред. Да няма наркотици или да няма наркомани.